Как се влиза в капаните на предположенията? Каква е функцията на предполагането? Просто и ясно. Да ни пази. Предполагам, че ако скоча от терасата от 7-я етаж, ще се размажа върху плочките. Предполагам, че ако закъснея за влака, влака няма да ме чака. Предполагането всъщност се опира на предишен наш опит. Дали сме видели някой как постъпва? Дали са ни научили на това? Дали ние лично сме преживели нещо, след това сме го запечатали в ума си като правилното или най-адекватното или най-вероятното решение. Въпросът е, че по този начин, предполагайки, ние решаваме какво да направим и днес, тук и сега. И тук идва големия парадокс. Как така да предполагам може да ми вреди, след като ако скоча от 7-я етаж, очевидно ще се размажа на паважа, няма как да разчитам да съм 1 на милион късметли и да оцелея. Къде е ключето? Трябва да правим разлика между реален и илюзорен страх. Скокът от терасата, бързо движещия се влак, всичко това са реални страхове, от които нашите предположения, така да го кажем, нашата опитност ни пази. Но ако не смея да поискам, например, увеличение на заплатата, понеже някога там някъде ми е отказвано и аз предполагам, че това отново ще се случи, просто защото това е единствената опитност, която имам, това вече е илюзорен страх. Свикнали сме, като видим тенджера и пара, излизаща от нея, да знаем, че ако си натопим оцуните, ще се опарим. Видим ли пара, автоматично ние знаем, предполагаме, че това ще доведе до опасност, затова ние не влизаме в тази пара. Обаче, има и други пари. Ето мой любим дифузер. Тая пара каква е? Не е гореща. Само, че ние все още вярваме, че е гореща. По-важното е друго. Стои човек и се чуди. Сега тая пара, топла ли е, студена ли е? Ох, ако ми е топла, ами ако е гореща, ами ако се изгоря, ами ако се инфектира, ами ако получа сепсис и умра. Вижте докъде ни води нашето въображение. Дори в моменти, в които ние не сме убедени на 100% какво ще се случи, ние продължаваме да предполагаме на база минал опит. Не предполагайте, бе, хора. Проверявайте тази реалност, вместо да стоите и да се чудите час, 2, 3 месеци, години. Това нещо ще ме опари ли, няма ли? Разбрах каква е и продължете живота си. Та добре е да правим разликата между реалната и илюзорната мечка. Въображаемата мечка. Хората се променят, животът се променя, обстоятелствата се променят, ние самите се променяме. Ние обаче упорито продължаваме да вярваме, че това, ако го кажа, ако го направя, ще доведе до едно и също нещо, нещо в което аз вярвам. Най-големите капани, в тях попадаме именно когато става въпрос най-вече за човешки отношения. Ако кажа това, ако кажа онова, ма той така направи миналия път, ама тя ще постъпи еди как си, защото бившата ми постъпи еди как си. Предполагаме. На фона на целия пейзаж непрекъснато сравняваме. Хем сравняваме, хем уеднаквяваме. Ето ви още един парадокс. Представете си само, едва ли имате спомен, когато сте били деца и сте се учили да ходите. Правите първите си плахи крачки, туп на земята. Правите пак крачки, пак туп на земята. Два въпроса. Първо, отказахте ли се да пробвате? Добре, че не сте, защото сега ходите. И второ,
не толкова въпрос. Замисляли ли сте се, че днес вие не сте същия човек, какъвто сте бил преди 5 години, например? Имате 5 години разлика, 5 години повече опитност, умения, качества. Само че сега, ако го направя, ще се случи същото, както преди 5 години. Откъде на къде? Може би вече съм готов. А как да разбера дали съм готов вече? И единственото, което се случва, всъщност, когато твърде много предполагаме, както навсякъде другаде в живота, и тук дозата прави отровата, всъщност ние ограничаваме себе си, ограничаваме безбройните варианти и възможности, защото в живота няма нищо сигурно, има само възможности и избори.